Здравейте, здравейте, добре дошли! Време е за готвене! Днеска в това видео ще ви покажа как си приготвям една много бърза яхния, картофена яхния, постна манджа. Тук съм сложил малко олио, загряваме тигана. Вижте сега какво правя. Загряваме тигана, пускаме го да загрява. През това време, докато загрява, аз почвам да режа морковите. Първо нарязвам морковите, взимаме морковите и ги нарязвам. Внимателно, както се казва, бавно и славно. Нарязваме морковчетата. Ето така, и ги слагаме да се пържат. Първо слагаме морковите и лука, да ги позапържи малко, след което чушките. За целта ни трябва 2-3 моркова, една глава лук. Малко моркови. Слагаме да се пържат морковите. Ето ги и другите. Това по-големия ще взема. Това направо е така ситния. Само да не ми избяга да се порежа. На 2-3. На по-големи купчета. Той ще се запържи. Няма къде да иде, както се казва, морковчетата. Пресен морков. Може да сложим прясна целина, пресен магнос, аз нямам такива работи, всичко ще е сухо от подправките. Но пресен морков, пресни картофи и чушка. Също така нямам и домати, по принцип се слага домати в тази манджа, аз нямам домати, но ще ви покажа как ще излъжим работата. Както се казва, ще залъжим нещата да стане вкусна манджа. Ще сложа повече червен пипер, драги зрители, имам една подправка, където има сушени билки и сушени моркови домати. Така че с билките ще направя вкуса да е като все едно, че има домати, разбирате ли? Ще излъжа работата. Няма да е все едно, че като има домати. Може да имаме, да сложим доматен сос, доматено пюре. Друго ще стане, нали, вкуса на манджата, ще се замерише на домати. Но като нямам домати, както така днеска обикалях това, а нямаше хубави домати, нямаше ефтини домати, не можах. Имаше на всякакви домати, ама или скъпи, или не ми харесаха, и викам, няма, взимам май без домати. Па другия път ще сложа и домати, както сега казва. Слагаме морковите да се запържват. Значи трябва да 2-3 моркова, 3-4 картофа, глава лук. И примерно ако има домати, 2-3 домата или лъжичка доматен сос или малко от доматения сок и става перфектна манджа. Много бърза, лесна, постна, лятна супа. Аз ще я направя яхния, то ще я сгъста малко. Ще ви покажа как си я правя аз. Запържваме за няколко минути морковите. Даже хубаво е да се задушат, хубаво е с капак под капак да минат, за да се задушат хубаво, нали? Не просто да се изпържат в нагорещеното олио, а хубаво да се задушат зеленчуците, всичките. И след което варим 10-15 минути и това ще е на манджата. Сега вижте, първо слагам морковите. Моркова е вътре. Виждам, че взеха да стават бързо нещата. Сега правим лука. Ето глава лук. Едната глава лук, но за целта ще си взема бъркалката да разбъркам. Да не загаря манджата. И както се казва, ще намаля котлона на един реалтан, защото бях включил максимума 2 реалтана на 9. Както сега исках по-бързо да се загрее, за да загрее олиото и тигана. Но сега вече не ни трябва толкова бързо и преминаваме към нарязването на лука. Режим лука и лука го слагаме в манджата. Режим лука и направо вътре, както се казва, без задръжки, драги зрители. Без комплекси. Направо вътре и това е. Каквото стане. Важното е да стане вкусно. Слагаме и лука. Сега, преди да сложа чушките, леко разбърквам лука и морковите. Да се позапържи лука малко при морковите. Да се размериши на лук, на моркови. Да си стане една запръшка, драги зрители. Да омекнат хубаво тези неща. След което почвам да изкарвам подправките. Изкарваме червен пипер, ето та универсалната, червен пипер, чубрица, чесън,
За целта малко розмаринче ще сложа, малко розмаринче, само е така леко, малко да размирише на хубаво, съвсем малко. Така, е от тия билки, вижте имам билки, е от тия билки, не ги знам какви са някакви билки, сега ще ви прочета. Микс от зелени подправки, билки, розмарин, мащерка, чубрица, босилек, това е страгон, местрагон. Слагаме малко от тия подправки да мирише на хубаво. И ги прибираме. Червеното пиперче ще изкара, честно го изкарах. Малко джоджан ще слоем, я да видим на картофи. Да, малко джоджан. Малко джоджан е така за вкус. Аз това ви казвам. Сега почваме да вкусяваме тук нашата манджа. Малко джоджанче, малко червено пиперче, като го оставим за после още ще слоем. И разбъркваме. И вече тук започва да замирисва на манджа. Оставяме да се запържват зеленчуците, лука и морковите. Това са сега само лука и морковите. Изгледа мирише ароматно, както се казва от билките, от подправките. След което, почти вече изгледа мяса на манджа, драги зрители, лука и морковите. Лука леко се е запържил, морковите също. Сега следващото нещо, това са чушките. Чушките по същия начин, както лука и морковите, нарязваме ги наситно, наситняваме чушките. И вътре в манджата, драги зрители. Ето е чушката, зелена имаме. Една зелена и една червена, даже две зелени имам. Това ви казвам, че аз ще слоя повече чушки, зелени, червени. Морковче повече, обичам и са полезни. Ето е червената, виждате червена чушка. Зелена, червена, редуваме, слагаме, каквото имаме. Разбирате ли, и домати да имаме и домати. Ето ги червените чушки. Нарязваме си чушките ситничко, наситно. Наситняваме чушките за зарзалата, както се казва зеленчуците, слагаме и чушката. Айде последната, другата, и пак ще направим една процедура по леко запържване, след като нарежем и чушките, защото остана само да нарежа картофите и да ги сложа в нашата манджа. Ето ги чушките. Готови са, слагаме вътре и сега изчакваме малко. Поразбъркваме и чушките с морковите и с лука. Поразбъркваме си нашата манджичка, драги зрители. Бъркаме, бъркаме хубаво чушките да се позапържат и те да омекнат. През това време, докато се пържи всичко това, тази чудесия, това вече е готова манджа, разбирате ли? Това е лятна зеленчукова манджа. Сега остана само да сложим картофите, да нарежем и да сложим картофите в манджата. Но ще изчакам още малко да се запържат чушките. През това време ще сложим малко чубрица, малко чубричка, като съвсем малко е така за вкус, и оставам пак на страна. Слагаме чесън. Слагаме тук колкото чесън има останал в пакетчето. Слагаме всичкия чесън, който е останал, и сега ще направим една магия, драги зрители. След като сме позапържили вече нашата манджа, още малко ще ви трябва да омекне, на чушките особено. Лука е готов, аз това ви казвам, лука му трябва малко, морковите и чушките искат малко повече да омекнат. Особено е сега морковите и чушките, сега чушките ще станат. Малко да се запържи, така да се каже, оставяме. През това време сипваме малко от чесъна и правим една магия. След като се е запържило всичко това чудо, са се позапържили и чушките. Зарушили са, омекнали са. Както се казва, драги зрители. Така, чушките. И сега следващото нещо, измием си пакетчето и почваме да добавяме вода. Но не много. Аз ви казвам, с този пакет, с пакетчето малко водички ще слоем да охладим процеса, да почне и да се посваряват. Вече преминаваме към процес на варене. Измием пликчето от чесъна, който има, и лека по лека преминаваме към процес на варене. Виждате как се затиши работата. И сега вече чушки, морковчи, лукчи почват да се варят. През това време, докато нашата манджа придобива вид на манджа, драги зрители, аз ще сложа още малко червено пиперче. Ето всичкият червен пипер ще го сложа. Сладък червен пипер, това ви казваме, тук накрая ми е останало е това пакетче. Е това пликче. Беше 20 грама, аз го използвах, значи 10 грама съм използвал, тук 7-8 грама сем на дъното беше останало малко.
И по същия начин измиваме плика от червения пипер, разбирате ли, слагам червено пиперче. По същия начин избивам пликчето и по същия начин добавяме водичка в нашата манджа. И просто, както се казва, никва фера, оползотворявам си всичко да е обрано по пликчетата. Подправки им отправки, слагаме, ето вижте как се затиши сега работата. Сега вече почва да се вари нашата манджа. Разбирате ли? Ето го. Сега вече затишие, драги зрители. Затишие пред буря, както се казва. Шегувам се, разбира се. Затишие преди да е станала готова манджата. Но сега сложихме... Значи остана чубричка и червен пипер за после. А сега слагаме от тази универсалната подправка. Вижте, слагаме тази универсалната подправка, която ви казах. Вътре има моркови, лук, домати. Даже и домати има. Чесън, лук, домати, чушки, пипер. Всичко има. И билки има даже. Това ви казвам, тя е универсална, слагаме повече от тази подправка, за да замирише на домат, на лук, на чесън, на каквото може. Защото картофите ще поемат по-голямата част от нашите билки, подправки и работа. Това ви обяснявам, че картофите носят. И онзи ден взимах една специална подправка, драги зрители, за картофи, която също ще сложа, специална подправка. Нарочно оставих за по-накрая. Разбирате ли, сега ще разбъркаме тук тази подправка, която сложихме вътре в манджата да се сварява, да отпуска в зеленчуците, да се овкусяват. Да, взеха да придобиват приятен аромат. А сега тази подправка ще отворя. Само ми трябва една ножичка. Взимаме една ножичка, отварям си подправката и ще ви прочета какво съдържа тази подправка. Чета ви. БГ. Микс от подправки с трапезна сол за картофи. Съставки. 45% трапезна сол, сушен лук, сладък млян червен пипер, млян кориандър, кимион, захар, майоряна, копър, чубрица и млени люти чушки и черен пипер. Значи от тази подправка това ви кам. Тук са малко по-странни, мирише малко по-странно. Луха е на друго. Повечето е чубрица, така че слагаме още малко чубричка. Даже ще остава за накрая. Съвсем леко поръсвам от тази подправка малко. Чубричка, майорана, това онова. Да, аромат. А тази чубрица, след като тук има чубрица, аз ще го оставя и после пак ще поръсвам. Слагам още малко от тази чубрица, ронена такава шарена сол чубричка. Слагам още малко и я махам и я прибирам, след като има много. Да ни пресолим манджата, както се казва, драги зрители. Да ни станат много подправките. И продължава да се вари с всичките тези подправки. Продължава манджата да се позапържва, да се посварява. Тук процеса вече е варен, има водичка. Почнаха да се отпускат и зеленчуците да омекват. Така че аз през това време почвам да нарязвам картофите и да ги слагам, да ги прибавям в нашата манджа. Ето е манджата, това е. Имаме лук, запържени моркови и запържен лук. Сложих чушките, ги запържих и всичко това го вкусих с подправки. След което измити, обелени измити картофи ги нарязваме на купчета. Но на по-ситни купчета, за да станат по-бързо. За да не ги чакаме много време да се варят, примерно 10-15 минути мисля да я правя тази манджа. Разбирате ли, половин час да я дам, за да не чакаме 40 минути или 1 час, половин 1 час да се варят картофите, за да станат за 10-15 минути по-наситно на купченца и манджата ще е готова, драги зрители. Ето, купченца правим, наситно, наситняваме. Ето е манджата. Ето е манджата, драги зрители. Слагаме вътре картофчето. Единия картоф е вътре. Сега следващия. И така, докато свършат картофите. Аз за случая съм взел. Първия го сложих. Втори. Пет картофа съм взел. 5, 6, 4, 5, 6, колкото слоите. Разбираш? Няма ви се разсърди. И по-малко картоф да слоите, пак ще е добре. И повече картоф да слоите, пак ще стане манджата. Казах ви и домати да слоите, пак ще стане манджата, така че блъскате каквото имате, но горе-долу спазвате някаква пропорция. Разбираш, примерно 1-2 моркова, глава, лук, картофче. Това ви казвам, горе-долу, както се казва, някаква рецепта, нали, правим. Затова ви казвам, важни са пропорциите и съставките, защото ако слоим много картофи, ще ядем картофи, разбирате ли? Няма да има толкова зеленчук, друг зеленчук, той картоф е зеленчук. Но става просто, че вкуса ще е на домати, примерно, или на морковичи усещаме вкуса, или на чушките, на пипера, разбираш? Така че основното тук в тази манджа, това са картофите,
Основното ястие е картоф и постна картофена манджа, това ви казвам. Като примерно за това ви показах, си направих една бърза запръшка на моркови лук, както обикновено за повечето манджи, с месо, без месо, моркови лук си е стандартно. И вече зависи как я предпочитате и как я обичате и как я вкусявате. Аз ви казах, ако имах домати, щях да сложи домати, нямам. Затова блъскам чесън, блъскам червени пипери, други работи. Моркови сложих повече, чушки сложих три, вместо една повече, една повече чушка. Разбирате ли? Вместо домати сложих един морков повече и една чушка повече. Защото и картофите са ми повече. Картофите ми един-два картофа повече, отколкото е рецептата. И аз си я правя, сега ще ям и утре на обяд и вечерта и това ще ми е за днеска и за утре манджа. Разбирате ли? За един-два дена ще имам да ям манджичка. Манджичка, постна, приятна, топлиш и ядеш. Топиш и това и ще стане вкусно. Така че направете си, пробвайте, коментирайте долу, какво мислите за моите рецепти, за моето готвене, за монаш. Аз готва стандартно, виждате, без много да разиграем. Значи по принцип тази манджа се прави, сега за пръшката се прави в тиган или в тенджера, па се прехвърля. Разбирате ли? За да не мия съдове, да измих всичко тук, печката си мих и тигани и тенджери си мих. За да не мия пак всичко и да цапам навсякъде. Проблема е сега да се притеснявам дали тигана ще побере всичките тия работи, разбирате ли? Но като гледам за сега става. Имам още 2-3 картофа, по същия начин, на ситно. Те се съварят, сега ще добавим водичка, на още водичка след като ги нарежем. Подправяме леко още, което има тук червено пипер, че слагам още малко червен пипер да стане по-вкусна, както ви казах. И оставаме 10-15 минути да се сварят картофите, да се досвари манджата. Другите зеленчуци са запържени, още малко като се сварят, так му да отпуснат соково, хубаво да се умеши всичко това. И това е. Това е цялата хамология, драги зрители. Това е цялата манджа, това не е нашата цялата готва. Това ви казвам. Пробайте, лесно е, бързо, аз и така ще е кръста. Лесна, бърза, вкусна рецепта. Нали? Лесна и вкусна рецепта, картофена постна манджичка. Картофена яхния, така се казва по принцип, картофена яхния, но за да стане яхния гъста, по принцип се прави запръшка с брашно, червен пипер, разбирате. Аз се правя моята запръшка и видяхте, запръшвам само морковите и лука и малко червено пиперче. То си става пак без брашно, аз не обичам запръшки, както се казва, боли ме корема от запръшки. Киселини ми тръгват, за да не ми, разбирате ли, за да ям, аз обичам да ям това, което има да ям. Месо, ако ще ям месо, ще ям месо. Сега няма месо, лятно време, картофи ефтини, чушки ефтини, домати имаше ефтини, не ви казвам, а не ми я резаха нещо, моркови се намират, чушки моркови има по пазарите и по магазините, взимам картофче, взимам моркови чушки и просто иска да се сготви. Сега ми идва на идея, е така като правя тея манджи, идва ми идея за мусака, драги зрители, само че мусаката аз съм правил, нали съм ви показвал, може би съм правил и съм ви показвал, иска заливка, разбирате ли, значи това по подобие на зеленчукова. Ако сте яли зеленчукова такова, без кайма, разбирате ли, ако сте яли без кайма, зеленчукова, кажи го е, мусака, разбирате ли, картофена мусака, нали мусака с картоф, само че без кайма, ами с зеленчуци, примерно с тиквички, с някакви други работи, с патладжан, разбирате ли, сега сещам ми идва идея, това е идеална плънка. И отгоре само една заливка и се запича във фурната и става перфектна манджа в една тавичка, но това ви казвам, за да не си игра много, всичко в един тиган, един дълбок тиган, един по-голям тиган. Даже картофите много, аз сложих един-два картофа в повече, разбирате ли? Една чушка в повече, един морков в повече, картофи в повече, за да се наям, разбирате ли? Всяка ценна да ям, без хляб ще я ям тази манджа, разбирате ли? Нямам хляб, това ви казвам, нямам хляб, в хладилник имам 2-3 картофа, разбирате ли, останали 4-5 картофа, оня ден проих някаква манджа. И останали са някакви картофи, имам моркови останали, чушки останали, аз нарочно ги оставих, да? Що знаех, че ще сготвя, разбирате, бях взимал бая картофи, кило, 2 картофи, бая, не съм взел цял чувал, ами 1-2 кг картофи готвих, харесаха ми картофите, как стават, варени, пържени, печени, правя картофи, по-ми харесват, по-вкусни са ми от ориза, разбирате ли, и ги използвам сега, като има ефтини картофи, като набарам ефтини картофи, вкусни, пресни, хубави картофи, ям картофи, разбирате ли, драги зрители, пак ориза си стои, той си е пакет, пакетаж. Като вземеш един пакет, два пакета ориз, той стои, там в шкафа имам ориз. Като ми скибне, като ми е кеф, ще сготва ориз. Разбирате ли, па ще обърна. Ще смена малко ястията с ориз. Това ви казвам, иска редуване, иска разнообразие. За да не ям само ориз, разбирате ли, или да не ям само картофи, сменям малко картофи, малко ориз, малко мръвка, малко лебец, хляб. Разбирате ли? И
човек се не яжда. Както се казва, гладни няма остане. Все нещо ще идем. Картофи ли ще, ориз ли ще, зеле ли ще. Зеле има, аз това викам. Сега има зеле. Ефтино зеле, насякъде познали ефтино зеле, само че на мен не ми се иде. Аз си, после що напълнявам, разбирате ли, драги зрители? Аз ям картофи и ориз, идя на фитнес, те ми викат, мащате ориза и картофите. Викам, как бе, аз гладен ли да остана, аз какво, нищо да нямам. Той вика, мани месото, мани турсито месо, мани въглехидрата, вика, мани картофите, мани ориза, вика и хляб ни да идеш. Викам, аз какво да ям, аз гладен ли да стоя, бе, драги зрители? Разреши, той ми вика направо, стой гладен, разреши, нищо ни да идеш. Какво да ям? Кия, чия, разреши, там какви бяха, чия, такия, ел, да. Разреши, леща да ям, фасул, аз това викам, аз си върна тия дни лещи, фасули, аз направо съм гладен. Пощурявам от глад, разреши, то ма и жули ма направи на тази, на нищо ма направи тази леща, разреши. Направо ми изтърка корема, разреши, тия фасули, тия лещи. Аз ви казвам, по-хубаво да не ви казвам, разреши, по-хубаво да не ви разправя. Малко червено пиперче, драги зрители. Малко червено пиперче отгоре да стане красиво и вкусно. Сега всичкото това ще го залем с водичка, малко повече червено пиперче, оставяме за още една манджа от червеното пиперче, да има другия път да сготва. Малко от тази подправка, дед ви обясних майорана на това, но тя си е за картофи соте, ама аз и тук ще станат вкусни. Малко от тази подправка, драги зрители, подправяме хубаво манджата, картофите ви казах носят на подправки, поемат и олио поемат и... Олиото, бутилката от олио съм е изплакнал с водичка, добавяме още вода и оставяме да ври, драги зрители. Всичкото това го оставяме да заври хубаво 10-15 минути, може и 20, ще и дам малко повече на тази манджа. Хвърлям си бутилката, разбъркваме и това е нашата манджа, драги зрители. Ето я. Нека да ври, оставяме, ще доля още малко вода. Заливаме отгоре да покрие пръст 2 нашата манджа, защото ще изври тази вода. Сега ще изври. Фактически и даваме малко да поври, разбирате ли? Оставам си едно огъня, намалям на 7 да кажем. На 7, на 6, колкото ви е силен котлона си, знаете котлона. Да не е прекалено силно да загаря. Лекичко да ври, да къкри отгоре, да умекнат картофите, да се свърят хубаво. Сега и накрая вече посоляваме. Накрая мога да сложим малко сол в цялата работа и готови сме. Сега друго, какво ще чак да правя? Вода ще чак да излагам. Значи взимаме едно, къде ми е? Имах едно сърче, ето я. Слагаме малко вода да залее, драги зрители. Ето така е, заливаме манджата. Хубаво. Даже още ще натоковам и оставяме на тигана на котлона да ври. Ето е нашата манджа. Виждате, перфектна стана, идеално, драги. Махам ножи, дъската няма ми трябва. Изчистваме картофи, което има да се върят. И това ще е, драги зрители. Както се казва, сготвихме, показах ви как се готва една бърза и вкусна лесна манджичка. Ето я манджата, картофена манджа. Вътре има моркови, чушка, лук. Само домати няма, ама аз ви казах, че ще излъжим манджата, като и сложим малко повече червен пипер и разни подправки, където вътре има домати, сушени, лук, раоти, моркови и фактически вкуса ще е на картофена манджа. Ако сте яли картофена манджа, знаете какъв е вкусът. В случая аз ви показах, изготвих една бърза, лесна, постна, картофена яхния. Така че палец нагоре, драги зрители, ето е моята манджичка. Палец нагоре за мен и за моята манджичка, ето я. Виждате картофчета, морковчета, виждате цветно. Ето това е. Палец за мен и за моята манджа, драги зрители, това е от мен. Ето я манджата, показах ви, лесна, вкусна, чистих днеска. Бърза, лесна, вкусна манджичка. Показах ви, значи рецептата пак ви я дам. Глава лук, една глава лук, 1-2 моркова, може и 2-3 моркова, аз случая сложих 3 или 4 моркова. Две чушки, аз сложих една червена, една зелена чушка, аз сложих и още една отгоре, т.е. 3 чушки сложих. Така че няма проблем, 3 моркова, 3 чушки. Това ви кажа, мога са малки, мога са голем. Аз не обичам да меря на везни, разбирате ли? Такива грамажи дет ми ги дават на мене. 50 грама, 100 грама мръвка или 50 грама ориз или 100 грама ориз, аз не обичам да меря. Слагам на око, колкото ми е кеф, колкото има, разбираш ли? Както се казва, като има, има, като колкото има, като имам в хладилника продукти, взимам, събирам и гледам от тия продукти горе-долу в някакво правилно съотношение да стане някаква вкусна манджа, разбирате ли, драги? Примерно не да имам само картофи, ми да има картофчета, да има морковчи, лукчи, това на чушчица, домачи. Да стане по-цветно, да стане по-разнообразно, драги зрители. Аз това ви обяснявам. Затова е правя с тази манджа, защото сега нямам какво да ям вечерта и хляб нямам. Днеска излизах, жега
И останало в хладилника имаше моркови останали, картофче останало. Разбирате ли, аз нарочно ги бях оставил, аз бях взел повече картофи и от оня ден през седмицата взимах и прех някакви манджи и останаха няколко картофа и викам сега, де че седат още, дай да ги оползотворя. И останаха, сега имам още моркови останали, чушки ще я взема, утре други ден ще взема домати и чушки, пак ще я до магазина чушки и домати си взема, моркови има, лук има и пак ще скълъпа някаква манджа, само че няма да е с картофи, това викам. Мога мина на ориз. Сигурно ще правя фасул, защото фасул преди една-две седмици правих фасул, много ми хареса, много добре ми дойде. Та тия тук една-две седмици, даже цял месец от юли и август тук в жегите, само на фасул на леща на постни манджи на зеленчуци и си позволявам пилешко, някой път взем пилешко, хубаво телешко взем пилешко, риба, сега това ви казвам, доял ми се риба, ама оня ден в магазина видях скъпа риба, имаше хубави пуснали лавраци, мавраци, скумрия. Такова пастърви, скъпата риба, драги зрители. Тя по принцип винаги рибата си е скъпа. И зима лед и няма значение, рибата е скъпа. Скъпа е, защото е няма, това ви казвам. И защото те я гледат, разбираш, и не знам къде я гледат, какво я гледат. Аз това ви казвам, место в морето пълно с риба, разбираш, и да я фащат. Не знам как я фащат, какви лово и правят. Аз това ви казвам. Защото те, та дивата, дето си живее в реките, тя е скъпа, разбираш, съемги, мионги, тия дивите риби, те са скъпи, разбирате ли? Па тия дед ги гледат, това ви казвам, че те са производство и там, не знам, разбираш, за да е прясна трябва да стане бързо, това ви казвам. Като пилетата е малко работата, разбираш. Тия дето стават бройлери, мройлери, тя не е кой знае каква е хубава и няма кой знае какви стойности. Става бързо, разбираш, те е хранат и бързо се размножава и бързо става, но разбираш ли, друго си е дива да е расла, да е направила качествен протеин, разбираш ли, качествен мускул, да едеш хубава риба, разбираш. Да едеш хубаво пиле, аз това ви кам, домашно пиле да едеш, дето е тичало по двора от щастливи кокошки, драги зрители. Това ви кам, при рибите е също, когато е дива, нали, е друго, когато се отглежда. Това ви кам, сега да не издребняваме. Каквото има, това едем. Разбирате ли, отиваме в магазина, според възможности всеки, според цените, според парите и според това, което има. Разбирате ли, като има риба, ще едем риба, като има пиле, пиле, като има картофи, картофи, като има орис, орис. Това ви кам, аз си направям разнообразие от манджи. Ай, че ми стана жега, драги, тук съм затворил, нарочно съм обезшумил да не влиза шум отвън, защото много викат, крещат и коли минават. И тук имам и аспирация да не пускам аспиратори, работа е горе. Разбирате ли аспиратора и да не... И сега ще пусна аспирация, ще отворя прозорец, че жега ми стана. Дайте по един палец нагоре, кажете какво мислите. Ето е пак манджата, стана хубава, ще изчакам да се посвари. Тя почва да къкари. Ето ги картофи, чушки, домати и всичко. А домати няма, чушки, моркови, картофи, лук. Ето това е манджичката. Просто ще стане вкусна, ще остава да се свари хубаво и това ще е. Това е, драги зрители. После остава само да я хапнем. Както така, приятен апетит, да сте живи и здрави. Палец за мен и за палец нагоре за мен и за моето видео. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за канала ми и очаквайте следващите ми видеа. И може и да потренирам някой ден, както се казва. Мога ви пусна някое видео как тренирам и как се забавлявам. Чао, до чуване и до нови срещи. Ще се видим в следващото ми видео.